Топката в игра. Нале! Мък! Свободно! Предоставям думата за приветствие на господин Николай Якимов, заместник областен управител на област Плевен. Както ние, вашите майки. Ние ви вярваме и се гордеем с вас. Бъдете достойни защитници на отечеството ни, за българската армия, за вашия празник и за бъдещите ви успехи. Ура! Ура, скъпи наши синове! Так му си го изключил. Какво носа? Себе. Или гледай, да. Леле, кирканите си сами го знаха. Ама, гар, ще се скрия на силата. Елате и вие. Айде вас да ли сме? Аз искам с Бог. Задържаш ли? Танк си луснал. А танка си хвана ли го танка? Да. Дай да всичките да ви направя. Ако си. Насянка си. Чакай. Това го спори очите. Ма не мога да свърши. Ама сега точно си на ця. Идеален си. Браво. Как и аз една такава ще ти направя? Страхна ли? Да. Айде да ходим. Още една. Няма търпе. Покрай танка. Баба ти защо не го стана?